Какво попречи на ЦСКА да спечели мача днес? Попречи шефа на съдиите, господин Коце Костадинов, и назначения съдия. Нямаше да коментирам, бях се зарекал да не коментирам шефа на съдиите. Един за мен, аз не мога да кажа, сигурно това е шайка разбойници, той е шеф на тая шайка разбойници. Вие видяхте, че Левски не ни победи, победиха ни съдиите. Срамна работа, срамна работа. Просто аз не знам, ние официално ще поискаме оставката на шефа на съдиите. Това не може да бъде. Обадиха ми се специално от щаба на ЦСКА, значи две дуспи, и такова порочно съдийство, такова безхаберие, ако е тук шефа на съдиите, нека каже този съдия за какво става въпрос. Тенденциозно ни го сложиха този съдия, за да ни победи тук с 16 или 15 играч. Значи, ако искате ЦСКА да не завърши първенството, слагайте такива съдии. Безсрамие, пълно безсрамие, престъпници. До кога ще продължава да се гаврат с публиката? Оставете ни нас. Ние сме, знаем на кой хал сме, но с публиката и с хората до кога? Ако гледат съдийския шеф, нека прецени, нека излезе и каже, правилно ли днес отсъди съдията всички положения. Вие видяхте на матча, всички бяхте. ЦСКА беше по-добрият отбор. И ние ще станем шампиони въпреки всичко. Ако има чест и достоинство, той разбойник, нека си подаде оставката. Или да извади този съдия, който ни го сложиха тенденциозно, който свири против нас от не знам от колко време. Знаете в Сливен преди 3 години какво се случи с този съдия. И знаете, че ние винаги сме отказвали този съдия и нарочно. И нарочно те, защото искат да убият ЦСКА, защото искат да убият името ЦСКА и защото искат ЦСКА да не бъде шампион. За това. Това ли е справедливия футбол? Отговорете ми. Нека излезе шефа на съдиите да каже, това съдийство, той е разбирача, той знае, той е специалист, аз не съм специалист. Нека излезе пред цяла България да каже, как днеска отсъди съдията всички положения. Нека каже. БФС, кой иска да бъде шампион? Абсолютно, съдията ни победи днеска. Вие видяхте с това назначение. И с тия негови неща, ето, две чисти дуспи. Пак обадиха ми се специално, аз не съм специалист по футболните въпроси, знаете. Ето, виждате ли? Ето, това е възпитанието. Възпитанието, което го виждате, тук, които ме апострофират, що не дойдат да кажат нещо, не ги е срам. ЦСКА беше по-добрият отбор и ние заслужавахме нашата победа. Но ние взеха, ето този, шефа на съдиите. ЦСКА официално му иска оставката от днес. Официално. И ако има добра си чест, този човек да излезе. Да излезе този, който свири, и да каже дали е взел пари или не. Не може така корупция да съществува повече. Може такова безобразие, подигравка с всички фенове, с ръководство, с футболисти, с треньори, с нашата работа, с нашия труд. Защо? Безхаберници и разбойници. Не казвам нищо нито за футболни съюз, казвам за шефа на съдиите. Крайно време този човек да го махнат. Но той трябваше да го лекуват, както го лекуваше в Литекс. Така трябва да се постъпва с тия хора. Иначе те не могат да си вземат нито забележка, нито да погледнат реално на нещата. Това е пълно безсрамие, това е пълно безхаберие. Господин Живков, преди малко Димитър Пенев казва, че някои от основните футболисти на ЦСКА не са играли както трябва. Вие съгласен ли сте с подобно мнение? Съгласен съм, но пак ви казвам, ЦСКА беше по-добрият отбор, вие го видяхте, надиграхме тотално Левски, имахме положение. Ако беше дал дуспи, които заслужавахме, матч отиваше в друга насока. Той какво направи? Опорочи целия матч. Кой не иска ЦСКА да е шампион? Еми кой? Ето, шефа на съдиите, ще ви кажа. Ето един. И същия този съдия, който знаете, че ненавижда ЦСКА. И нарочно ни го сложиха, за да ви кажа защо. За да подадеме жалба, че не искаме да е този съдия. Защото аз вече не знам, и глухите и слепите знаят, че ние не искаме този съдия да ни свири. Нарочно го направиха, за да подадеме жалба до съдийската комисия и да ни сложат другия тигър от Шумен, който пак ни реже навсякъде, където упадне ЦСКА. Е, това е безобразие, бе. Въстига. Не коментирайте съдиите, излизаме тук и се правим някакви шматки. Няма да коментираме съдиите, те. На какво не ги коментираме? Той е безсрамие вече. Той е подигравка пак. Еми, то. Еми, като и се. Еми, на кой? На кой? Еми, на кой да? На кой? Кой е този трети отбор? Вижте, аз няма да коментирам. Казвам, коментирам. В момента го говорих достатъчно, казах всичко, което трябва. Има кой да ми се обади. Исках специалист да ми се обади, който наблюдава матча и да ми каже дали има дуспи. Аз пак казвам, не съм специалист футболен, знаете много добре. Две дуспи за ЦСКА. Е, той опоръчи целият матч. Той опоръчи целият матч. Вижте, не ме вкарвайте в такива неща. Питате ме, отговаря ми. Няма да кажа кой е трети отбор. Еми, защото има кой да го каже. Еми. Добре, вие бяхте на матча. Как съдята? Добре, какво окей? Вие само викате окей, съдята безобразен. Е, и сега, като свърши това мое интервю, нали, ще поговорим един-два дена, Коце Костадинов ще остане на поста, тоя съдия безхаберник ще си търчи с черните гащички тук да си свири и това ще бъде, ще продължава. Това е. Колко фала ни даде? Некви
някакви фалови, някакви жълти картони. Не, това е. Остава ли ЦСКА фаворит за титлата след този мач? Разбира се, ЦСКА остава фаворит и ние ще бъдем шампиони. Въпреки всичко, ще бъдем шампиони, защото ние заслужаваме това. Несправедливостта ще победи. И ние сме по-добрият отбор и ще победиме. Това бъдете сигурни. Благодаря ви. Няма да повлия. Ние играме в шампионски дух. Ние имаме треньор, който абсолютен професионалист. Играчите осъзнаха за какво става въпрос, така че ние продължаваме напред. Този мач и тия съдии няма да ни спрат. Благодаря ви.